Всичко започна в деня на магическото затъмнение. Лу Шифу беше отчаян. Тайната, която пазеше, беше в опасност. Срам за нас, учителю! Нашето кунг-фу не е достойно! Имате да учите още! Какво стана с семейните ни ценности? Кураж, честност, лоялност. Мистериозен непознат правеше всичко, за да накара учителя да продаде училището. Някой очевидно искаше да вземе земята, над която беше построено. Световната алчност погубваше всичко. Училището беше животът му, а учениците негови деца. Той нямаше семейство и нямаше на кого да остави наследството си и всички отговорности, които идваха с него. На кого щеше да довери тази тайна? Ами ако няма кой да пази тайната пещера на следващото затъмнение? Беше сам, загубил всякаква надежда. И тогава се срещнахме. Той ми даде име. На нашия език това значи полет в небето. Казвам се Фей. Вторият ми баща, Лу Шифу, искаше да ме научи на ценностите на кунг-фу и да ме направи новият пазител. Но все още се опитваха да ни хванат. Когато отвлякоха приемния ми баща, унищожиха и училището. Накрая дори взеха и гривната. Аз останах единствената, която можеше да защити тайната на пещерата по време на следващото затъмнение. Чудотворен свят. Шанхай. Легендата за женския дракон. Училището най-после свърши и бяхме в ваканция. Щяхме да ходим на плуване, да гледаме филми, да посещаваме музеи и да се разхождаме. Дори бяхме организирали огромен пикник за всички. Ейдриан също трябваше да бъде с нас. И имаше позволение от баща си. Точно така, ваканцията започваше чудесно. Дори за мен и Котарака. Имахме няколко мисии, но нямаше злодей по Такума. Явно и Хокмот си беше взел почивни дни. Възползвахме се от почивката, защото не знаехме колко дълга щеше да е ваканцията му. На практика всичко вървеше страхотно, докато нещата не се объркаха. Съжалявам, Маринет, но не мога да мръдна от пекарната. А ако не успеем да изпратим колета днес, Чичуланг няма да го получи за рождения си ден. О, добре, ще отида. Благодаря, миличка. Мисля, че малко ще се забавя. Защо ли това не може да ме изненада? Запази ми място, дознаеш кой, моля. Ще дойда възможно най-бързо. Не знаеш ли? Мислех, че знаеш. Какво? Какво трябва да знам? Ейдриан замина за Шанхай. Трябва да е станала някаква грешка. Винаги знам графика на Ейдриан. Всичките му имена и всеки имен ден. Годишния му график и кой номер обувки носи. Ако има нещо свързано с него, трябва да го знам. Той също не е знаел. Казал е на Нино, че откриването на магазина на баща му в Шанхай е изместено в последната минута. Шанхай? Ти си делфин, който скача от вълна на вълна в океан от спокойствие. Отварянето на магазина е важно събитие за семейството ни, Ейдриан. Това, че отваряме по-скоро е страхотна новина. Ще имаш и друга възможност да се забавляваш. Прав си. Освен това, се радвам, че ще прекараме време заедно. И аз също се радвам. Но преди това имаме няколко организационни детайли.
Имаш ли време да провериш всичко, Натали? Всички условия за магическото затъмнение ще бъдат изпълнени утре. Моля ви, господарю, помислете, не случайно вместо чудовищния са били избрани чудотворците. Бил е затворен в пещерата, защото е твърде мощен и опасен. Именно, Норо. Калинката и черния котарак прекалено дълго наделяват в битките. Няма да пропусна възможността да ги унищожа с по-висша сила. Ще завърша това, което започнах преди 15 години. Най-после. Подаръкът няма да стигне на време. Напротив, защото лично ще го занеса на Чичо. Защото смятам, че е крайно време да посетя Чичо Ланг, защото Чичо е част от корените... От корените ми и се опитвам да се свържа с Едри, т.е. с корените си от много време. И той продължава, т.е. те продължават да ми се изплъзват, а без него, т.е. без корените ми се чувствам незавършена. Маринет, да не казваш, че искаш да отидеш в Шанхай? С майка ти чакаме този момент от толкова отдавна. Винаги сме смятали, че някой ден ще искаш да се запознаеш с китайското си семейство. Заделяме пари от деня, в който ти се роди. За да имаме за семейно пътуване. Просто чакахме да попиташ. Приготвени са за теб. Но малко ни изненада. Не можем да затворим пекарната. Но ако искаш да дадеш подаръка лично... Ще трябва да отидеш сама. Вие сте най-страхотните родители на света! Радвам се да те видя отново. Страхотно е, че най-после дойде. Да, хубавото е, че успя да си получиш подаръка. Това, че си тук е подаръка ми, Маринет. Майка ти ми каза, че си искала да видиш предците си, а това ме направи много щастлив. Ресторантът беше натоварен тази седмица, но анулирах всичко. Взех си отпуск за първи път, откакто... майка ти се премести във Франция. Нямаше нужда да го правиш. Разбира се, че имаше. Семейството е свещено. Езикът ти много се е подобрил, откакто дойде в Париж. Постарах се, за да може да общуваме по-лесно с теб. А сега ще ти кажа всичко за предците ти и ще ти покажа всички семейни снимки. После ще те заведа до всички чудеса на Шанхай и ще те науча на традиционните ни песни. Имаме си традиционни песни. Крайбрежната Вайтан е впечатляваща. Разхождал ли си се из Шанхай в свободното си време? Разбира се, че съм. Тогава трябва да ме заведеш на някои места. Ще бъде страхотно да отидем заедно. Да, сигурно. Но преди това трябва да уредя няколко детайли за до вечера. Тогава ще остана в хотела и ще те изчакам. Смятам, че можеш да се възползваш и да се разходиш наоколо. Аз ще се присъединя след обед. Значи дядо ти е бил дизайнер на рокли за оперни певци. Маринет! Маринет! Това е Маринет! Да, Бастил, радвам се да те запозная с моята племенница Маринет. Радвам се да се запознаем, Бастил. Бастил винаги е бил със семейството. Виж, бил е по времето на дядо Ян и баба Мей Ченг и с Шабин, майка ти. Шабин? Да, прекръсти се на Сабин, когато се премести във Франция. Еха, никога не съм виждала тази снимка. Магическа съставка! Магическа съставка! Да, Бастил, не съм забравил. Помниш ли стила ми на готвене? О, вярно. Импровизираш нещо, което съдбата ти поднася. А днес съдбата донесе теб, Маринет. Но нямам никакви подправки. Сетих се! Може да ида на разходка и да видя дали съдбата ще ми донесе т.е. магическа съставка. Не дали е страх, че ще се загубиш? Дори не говориш езика ни. Няма да се загубя. Имам телефон, има навигация и преводач. Много добре, но не се отдалечавай. Всичко, от което имаш нужда, е в квартала. Сигурен съм, че вечерята ще бъде много специална. Искаш да направиш Ейдриан на супа? Разбира се, че не, Тики. Ще потърсим магическата съставка и ще използваме момента да поздравим Ейдриан. Тоест, нихао.
Говориш този език? Разбира се, кламетата говорят всички езици. Ами да, защото няма как да знаеш кой ще е следващият ти пазител. Но как ще намериш Ейдриан? Виж, лесно е. Ние сме тук, той е там. Трябва да следваме картата. Ще бъде много лесно. Ей, ти не си ли Ейдриан Агресте, известният модел? 我能给你拍张照片吗？ Моля те, остави ги, нямам против. 这真是莫大的荣幸和乐趣啊！ Зеле. Ей! Тук съм, Натали. Сега трябва да намерим перфектната жертва за Акума. Олеле, на картата не изглеждаше толкова далече. Иска ми се да разбирам хората. Да знам историите им, любимите им неща, какво ги вълнува, разочарованията и успехите им. Вторият ми баща би искал да ги виждам така. За да стана пазителя, който той иска, трябва да забравя себе си и на всяка цена да си върна ключа. А за това ми трябват пари. Има някой, който може да ми каже истината за втория ми баща, но трябва да му платя. О, татко, свърши ли? О, да, разбира се, нямам проблем. По-късно? Да, добре, както кажеш. Тогава до после. Баща ти няма да се промени. Сиренето никога няма да те разочарова, но хората... какво ли не бих дал да хапна нещо? Знам къде е да отидем, Плак. Помниш ли Уанг Шифу, чичото на Маринет? Неговият ресторант се намира в този град. Искам да отидем на едно място. Може ли? Съжалявам. Ейдриан! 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 Ей, ни! Тиша! Съжалявам! О, не! Тя има нужда от помощ! Гадост! Тики, давай! Тики? Тики!
Маринет е в Шанхай? Какво невероятно съвпадение! Или съдба. Любовта е красива! Не, Маринет е само приятелка. О, може да я изненадаме? Може ли да я изчакам с теб? О, леле, би било страхотно. Може да ми помогнеш с вечерята, ако искаш. 这真切，莫的这种心和乐趣，文叔叔。 Загубих чудотвореца си, моята клага тама и Тики. Без телефон, който да ме навигира или да превежда думите ми, няма как да се върна при Чичо Уанг или да попитам някого за помощ. Вечера. Right. Бастил, донеси ми малко люти чушки от склада, моля. Люти чушки! Идват веднага! Търся тези обеци. Виждали ли сте някой да ги носи? 我不明白。哦，等一下，你是想要这个吗？ О, Маринет често ли закъснява? Маринет? Да, всеки път. За нея би било необичайно да дойде на време. Все пак ще извънна. Маринет. Чен Куанг. Аз съм Маринет, оставете съобщение. Бип! Маринет? Чичо Уанке? Надявам се да не си се загубила. При мен е... една изненада. До скоро. 这个小姑娘很有才能啊！请你帮我画出来好吗？对，我也想要。 О, тези са хубави. Благодаря, госпожо. Не търсят това, но е много мило от ваша страна. 你戴上它会特别漂亮。 О, благодаря. Ще идвам всеки ден на това място, за да продам това, което съм откраднала. Малко по малко ще успея да платя и да си отмъстя. Кеш! Фей, какви съкровища ми носиш днес? Отново ли ще ми кажеш, че няма нищо ценно? Искам да ти помогна, наистина. Но всичко си има цена, а цената на тези неща не е много висока. Омръзна ми да крада. Искам да ми кажеш името му. Докато не ми донесеш достатъчно, няма да ти кажа нищо. Чантата не е лоша, телефонът е буклук, обеците... Но те са антики. Знам повече за това от теб. Често се срещат. Колко ужасно. Поне може да отида в машината за играчки. 200 юана за всичко. Какво? Шегуваш ли се? Знаеш, Фей, много те харесвам. За тези 200 юана даже ти правя услуга заради великия Лушифу и неговите добри дела. Ако уважаваш ценностите му, защо тогава не ме запознаеш с мъжа, който е изгорил училището му? Защото точно като училището тези ценности не съществуват. Днес е важно да имаш пари. Парите са ключа, бейби. Тъжно е, но адаптирането е ключа към успеха. 200 юана. За тази цена предпочитам да върна нещата на горкото момиче. Чакай! Това е страхотна идея. Ако я намериш, може да я накараш да ги купи. Тази плюшена играчка сигурно е много ценна. Има сантиментална стойност и чувствата й са безценни. Ако ти доведа собственика и ги откупя обратно от теб, ще ми кажеш ли това, което искам да знам? Сделката си е сделка. Hey，给我看看。
Аз се отказах да търся нещата си. Сега се опитвах да се върна обратно при Чичо Уанг и да помоля за помощ, но съвсем се изгубих. 那就是她，就是刚才的那个小姑娘。小姑娘，回来！我们找到了你的项链。 Съжалявам! Те преследваха по-рано, сега преследват мен. Предполагам, че и ти не говориш моя език. 是她，是她，小偷！ Напротив, разбирам де. Последвай ме. Измъкнахме се. Какво има? Радвам се, че най-после намерих някой, който ме разбира. Хората са толкова мили, но е невъзможно да им обясня проблема си. Мога да помогна. Кажи какво е станало. Някой ми открадна нещата. Цялата чанта, телефона, обеците. Това ли са? Какво? Тези? Не. Една мила възрастна дама ми ги даде. Ами истинските? Кажи ми, много ли са ценни за теб? О, да. Даде ми ги много важен човек, който ми имаше голямо доверие. И на мен ми откраднаха едно бижу. Много специален човек ми го подари. И аз като теб искам да го намеря. Значи, разбираш? Да, ще ти помогна. Наистина! Благодаря! Трябва да се върна при Чичо. Има ресторант в Шанхай, но не знам адреса. Пак са те. Последвай ме. Маринет, пак съм аз. Твоята изненада и аз много се тревожим. Моля те, убеди се. Не биваше да я пускам сама. Сигурен съм, че всичко ще е наред. Ще се обадя в полицията. Аз ще изляза да я потърся. Сигурен ли си? Не може да е далеч, а и говоря вашият език. Остани тук, аз няма да се бавя. Ще е по-лесно да намеря Маринет като черният котарък. И как смяташ да обясниш появата си в Шанхай? Ще измисля нещо. Флаг, идвате ногтите! Полиция! 法國出上你身上Маринета Дюпончон, Чаншан Халуси. Мисля, че всичко е наред. Защо се разхождаш сама в Шанхай? Излязох да се видя с приятел, но после осъзнах, че са ми взели всичките неща. Ела! Служи тези, ако се натъкнем на онези, които ни преследваха. Защо имаш толкова костюми в чантата? Аз тък му се връщах от бал с маски. Да вземем колело. Сетих се нещо за твоите обеци. Знам улица пълна с заложни къщи. Може би крадецът е продал на собствениците твоите неща, представяйки ги за негови. О, добре. О, дали ще можеш да намериш номера на ресторанта на Чичо ми? Сигурно се тревожи. Вече нямам кредит. Не мога да звъня. Съжалявам. Спокойно. Съвсем скоро ще се прибереш при него. Впрочем, как се казваш? Фей. Аз съм Маринет. Толкова се радвам, че те срещнах. Михао, спокойно, аз съм черният котарък, супергерой от Париж. От Париж? Какво правиш тук? Търся една французойка, която изчезна в Шанхай. Френските супергерои търсят изчезнали туристи? Да, правим и други неща, част от задължението ни е. Съжалявам, не съм я виждал. Успех с търсенето. Знаех си, че трябва да започна да уча други езици. Ами ти? Откъде си научила нашия език? Баща ми обичаше този език. Искаше да го знам. Освен това, кунг-фу училището загуби местните ученици. Затова той реши да учи чуждестранните туристи. За жалост училището изгоря. Заедно с всичко, което имахме. Не е всичко. Ти още си тук. Аз станах обратното на всичко, в което вярвах. Не разбирам. Искала е да бъдеш егоистична страхливка. Защо го казваш? Фей, помагаш ми от часове, а дори не ме познаваш. Ти си смела и ме защити от децата, които ме преследваха. Наистина си страхотен човек. Затова, ако баща ти е искал обратното от теб... Не съм толкова страхотна. Пристигнахме.
Свързахте се с гласовата поща на Едриан Агресте. Оставете съобщение. Всичко ще е наред! Всичко ще е наред! Надявам се, Бастил, надявам се. Ти виж там, а аз насам. Ето ги! Това са те! Моите моите обеци! Еха, какъв късмет! Здравейте, сър! Много искам да си взема обеците. Те са много важни за мен и се радвам, че ги намерих. Може ли да преведеш? Няма нужда, много добре те разбирам. Значи, тези обеци са много ценни за теб. Да, изключително ценни. Ще ти ги дам за 100 000 юана. 100 000 юана? Това много ли е? 你说和制造业有关？他们连200元都不值啊！ Това е законът на пазара, бейби. Щом е ценно за нея, значи е ценно и за мен. 这太贵了。如果他付钱，我保证你会得到你的答案。 Отвратително да използваш нещастието на други, за да забогатееш. Ти си тази, която я ограби. Ти си тази, която ми я доведе. Кажи ми, кой от нас използва нещастието на хората? Маринет! Тики, ще те измъкна от тук. Спри, Фей, ще платя. Но това е огромна сума. Ще се обадя на чичо ми и ще му обясня. Може ли да използвам телефона? Ще намериш ли телефона на хиляди вкусове, моля? Знам го, чичо ти е велик готвач. Да, но не знам как ще го помоля за това. 他舅公的餐馆开得很旺，他肯定能付得起。 Ето ти номера. Благодаря, сър. Много мило. Отказваме се. Но, Фей! Ако не ги купиш сега, не мога да гарантирам, че по-късно ще ги има. Ако някой реши да ги вземе, ще ги продам. Фей, не мога пак да ги изгубя. Никой няма да ги купи на тази цена. Фей, какво правиш? Не искаш ли да знаеш отговора на въпроса ти? Не искаш ли да знаеш кой влече баща ти? Забрави ли? Коя си? Всъщност, току-що си спомних коя съм. Ще те закарам при чичо ти. Фей, не мога да тръгна без... Скачай на колелото, бързо! Откраднала си обеците ми. Искаше да си ги върнеш, нали? Да, но не така. Лошо е да се краде. Продавачът е платил много, за да купи обеците ми от този, който ги е донесъл. Ако не ги продаде, ще загуби всичко. Маринет, обещавам, ще ти обясня всичко, но качи се на колелото. Бързо! Къде е плюшената играчка? Прецакала ме. Това момиче ме е изиграло. Дръжте ги! Ами ако не успее да възстанови парите от обеците ми? Маринет, спри да спориш и кръпай! Тези момчета, май са ни ядосани! Повярвай ми, нямаш идея колко са ни ядосани! Тики! Тики! Не, остани с мен. Тези хора са много опасни. Какво искаш да кажеш това? И онези, които ме преследваха и викаха по мен, ми изглеждаха опасни. Фей, нека извикам помощ. Единственият, който може да ни помогне, съм аз. И моите кунг-фу умения. Какво става? Ние сме горди пазители на слабите и се борим с злото, дори когато е насочено срещу друго зло. Прибирайте се, ще пострадате. Не изпълняваме заповеди от краби. Крадла? Той не знае какво говори. Бягай!
Градът е много голям. Не мога да се справя сам. Милейди, момиче, което познаваме. Маринет Дюпон Ченг е изчезнала в Шанхай. Аз вече съм тук. Ако получиш съобщението ми, ела да ми помогнеш. Моментът настъпи. Господарю, помислете добре. Ще предизвикате нещо много по-могъщо от вас. Магическият пазител на чудовищния е страховит опонент. Няма да успеете да го победите. Кой каза, че аз ще се изправя срещу него? Какво е това място? Тук живея аз. Маринет Дюпон Ченг? Сега трябва да остана тук. На това място. Съжалявам, имам само това. Фей, защо трябва да си тук? За да защитя наследството на баща ми. Но баща ти... Изчезна с училището. О, съжалявам. Направиха всичко, за да ни изгонят. Всичко. Заплахи, грабежи. Взеха всичко, което имахме. Дори гривната, която наследих. Бижуто, за което ти говорих, е ценно за мен, както обеците за теб. Но това бижу е магическо. Кой смяташ, че ви е нападнал? Не знам. Това е проблемът. Търсенето на тези хора ни събра заедно, Маринет. Трябва да ти кажа нещо. Наистина ли мислеше, че ще ми избягаш, Фей? Вие се познавате? Разбира се, че се познаваме. Откъде мислиш, че се здобих с обеците ти, момиче? Тя ги открадна от теб, а после ги открадна от мен! Аз щях да ти кажа, Маринет. Аз кълна се. Видя колко отчаяно търсех обеците си и знаеше, че бях готова да платя огромна сума за тях. Съжалявам. Той ми каза, че знае кой е причинил това на баща ми, но искаше огромна сума, за да ми каже всичко до край. Истината не е безплатна. Без болка няма победа, бейби. Сега се обади на Чичо си и го помоли да ти даде парите, които ми дължиш. Няма да ти позволя това. Бягай, Маринет. Тази алчност отдавна проработи в моя полза. Сделката си е сделка. Норо, дай ми черни крила! Искам си парите! И ще ми ги дадеш, за да получите отговорът на въпроса! Искам веднъж завинаги да ми кажеш истината. Истината? Истината е, че ако момичето не звънне на Чичо си, ще последваш съдбата на баща си. Не смей да говориш за баща ми! Може да съм го разочаровала, но това ще се промени. Сама ще намеря отговорите. Маринет, остани с мен. Само аз мога да те защитя. До момента не си ме защитила, само ме лъжеше. Трябва да ми се довериш. Не мога! Съжалявам, че откраднах обеците. Моля те, прости ми. Направила си каквото трябва. Сега съм аз наред. Цар Кеш, аз съм Хокмот. Искаш ли да си богат? Нещо много ценно е скрито за този водопад. Ако ми помогнеш да го взема, ще те направя най-богатият човек на света. Сделката си е сделка. Сребърните острията ще минат през всичко, а златните ще превърнат всичко в статуя. Време е да стана богат. Тики, Хокмот също е в Шанхай. Дали Фей беше искрена, Маринет? Още не съм сигурна, но сега... Тики, давай! Ха! Милейди,
момиче, което познаваме. Маринет Дюпон Ченг е изчезнала в Шанхай. Аз вече съм тук. Ако получиш съобщението ми, ела да ми помогнеш. О, добро, коте. Мяу, миледи. Пристигнах в Шанхай, котенце. Намери ли я? Още не, но щом си тук, ще успеем да я намерим заедно. Впрочем, не само Маринет е в града. Видях и една кума. Какво? Идвам веднага. Побързай, котарако. Да докажем, че парите могат да отворят всяка врата. Входът на свещената пещера е забранен! С кого мислиш, че си имаш работа, малко комарче? Губиш си времето. А времето е пари! Хвани се! Къде е богатството, което ми обеща? Скоро, скоро. Имай търпение. Коя си ти? Калинката. Аз съм Фей. Ти си една от добрите, нали? Да. Сега най-после ще разбера дали съм направил добра инвестиция. Значи ти си мистериозният ми купувач. Никога не съм изкарвал толкова пари от някаква гривна. Чакам този момент от 15 години. Това е гривната ми. Има ли нещо специално в нея? Не знам. Трябваше да защитавам пещерата и гривната, но се провалих. Човеко, приготви се за оценката на Мейши, лъвът пазител на чудовищния. Чудовищния? Знаеш ли какво е това? Не, но щом Хокмот го иска, трябва да го спрем незабавно. Ти стой тук. Служи чудовищния на врата си, човеко, и се приготви за моята оценка. Кой каза, че аз искам да се изправя срещу теб? Цар Кеш, дойде моментът да изпълня сделката ни. Превърни го в статуя. О, не можеш! Правилата не са такива! Ще поема мисията на баща ми. Фей, казах ти да стоиш на страна! Тогава ще оценя теб, човеко! Побързай, котарако! Приветстваме новия ни Рен-Рен! Новия какво? Рен-Рен, човекът, който носи чудовищния. На кого говориш? Само Рен-Рен може да ни види. Явно са магически същества, но изглежда, че само аз мога да ги видя. Чудовищният е мой, цар Кеш! Ние сме Релинг, духовете на човешките ценности. Всеки от нас може да те превърне в различно животно, ако имаш неговите качества. Ако искаш мен, Танг-Танг, Релинга на търпението, трябва да покажеш търпение, за да се трансформираш. Благодаря, нямам търпение, съжалявам. Съм Шон, релинга на спокойствието. Спокойствие? Това шега ли е? Спокоен като мечка, голям и силен като мечка. Шун! Чудесно! Благодаря! Жената
Силната мечка, очевидно. За сега. Късметлийски талисман! Какво ще правиш с това? Все още не знам. Добре, май започвам да схващам. Трябва да унищожим ветрилото, за да го освободим. Разбрах! Лоу! Какво става? Трябва да мога да се превърна в дракон и да владея всички елементи. Искам да пробия бронята му, но не мога да се трансформирам. Силата на дракона е най-могъща от всички. Намеренията ти трябва да са чисти, за да можеш да я използваш. Разбира се, че намеренията ми са чисти. Искам да отмъстя на човека, с който засипа живота ми. Отмъщението не е в ценностите на дракона. Преценката ти и намеренията ти са замъглени. Отмъщението не е като справедливостта. Тогава ще намеря друг начин. Не дай! Кой да предположи чудовищния и чудотворец в един ден? Катаклизъм! Къде са ми парите? Сам си срещу трима, Хокмот. Свърши се. Всъщност е свършено с вас. Ян Луши, аз съм Хокмот. Нима ще оставиш момиче, което бърка отмъщение за справедливост, да стане пазителят на чудовищния? Като яма, кралят на Ада, ще причинявам болка и разруха, докато тя не ми върне медальона. Трябва да счупим топката! Акума е вътре! Бягайте, човеци! Едриан! Не, Ивант! Ян Луши, спри или ще взема силите ми! Не приемам заповеди от никого! Добре, това хубави или лоши новини са? Да презаредим и да измислим нов план. Аз съм виновна. Върни ми чудовищния, не го заслужаваш! Той е прав. Не! Ти единствена можеш да го победиш. Само силата на дракона може да достигне до Акума, която е в него. Искам да използвам силата на дракона, но просто не мога. Ще се справиш. Не мога да направя нищо. Не, чакай! Нямаме никакъв избор. Ще се опитам да използвам силите си върху него. Тарако! Не! Катаклизъм!
Маринет? Съжалявам, че не ти простих по-рано. Не, Маринет. Не заслужавам прошката ти. Излъгах те, откраднах от теб и всичко това се случва заради мен. Баща ми щеше да е много тъжен, ако можеше да ме види. Просто си се опитвала да оправиш всичко. Да, но не можах да следвам правилата на баща ми. Той никога нямаше да използва силите си да търси отмъщение. Щеше да прави само добро за хората. Тогава знаеш какво да направиш. Чудовищния ми! Мейши! Спри да разрушаваш всичко! Тики, давай! Късметлийски талисман! Перфектно! Успокой се, Меши! Не искам да те нараня. Не съм тук, за да те унищожа или да си отмъстя. Тук съм да те спася и отново да бъдеш добър. Вече не съм Мейши, а Ян Луши! Напазарувах малко. Червена с черни точки. Странен дизайн за китайска ваза. Това не е просто китайска ваза, а решение на проблема ни. Трябва да се приеме с много вода, ако ме разбираш. Абсолютно. Януши! Дойде да върнеш това, което ми принадлежи? Да, но първо искам да изпиеш малко вода, за да се охладиш. Вола! Без повече злини, малка акума. Да те освободим от злото! Хванах те! Чао, чао, малка пеперутка! Какво стана? Успя ли да овладееш силата на дракона? Помогнаха ми. Успяхме! Аз ли причиних всичко това? Какъв ужасен тормоз над хората! Спокойно! Сега ще оправим всичко разрушено! Чудотворна калинка! Котенце! Фокусира се на доброто и забрави за отмъщението. Сега знаеш, че притежаваш всички човешки ценности. Аз знам, че чудовищния е в добри ръце. Хайде, да забравим всичко, колко искаш. Чакай, можем да се разберем нещо. Унищожи училището на баща ми. Направи ме си рак и ме принуди да крада за теб. Накараме да предам свещените ценности, на които ме е научил баща ми. От самото начало ти си бил източника на нещастието ми. И за какво? За пари. Няма думи, с които да опиша какъв си. Но днес ще оставя справедливостта да наделее. Добра работа, Фей! Да, истински мъдър Рен-Рен. Време беше.
Чудех се кога ли ще я сложиш отново. Мейши? Помисли, че е краят на мисията ми. Това беше само началото. Калинке, Котарако, благодаря за помощта. Сега трябва да намерим Маринет. Да, точно така. Трябва да намерим Маринет. Спокойно, намерих я и я прибрах по време на битката. Я! Какво ще кажеш за полет до съда на Шанхай? Значи си отиваме вкъщи? Разбира се, защо не? Само ако настояваш. Кажи, в коя посока смяташ, че е по-бързо да се обиколи света? През Арктика или Антарктида? О, какъв интересен въпрос! И аз винаги съм се чудела, но така и не съм имала шанса да разбера. Знаеш ли, може да го направим сега. И когато отново се видим в Париж, ще си сверим хронометрите. Страхотна идея! Аз отивам натам. А аз насам. До скоро! Юху! Знаеш ли, Маринет, по традиция, ако на рождения си ден изядеш най-дългата спагета наведнъж, ще ти донесе дълголетие. Обикновено в Китай 60-тият рожден ден е първият, който се празнува. Какво? Никога не си празнувал рождения си ден? Никога. И съм щастлив, че празнувам за пръв път с теб и гаджето ти, Ейдриан. Ние сме само приятели. Както и да е, отвори си подаръка. Съжалявам, не искахме да те изплашим. Искахме да ти го върнем. Моя клон! Любимата ми огърлица! Благодаря! Покани приятелите си. Акордеон? Беше на Сабин, майката на Маринет. Аз се отгледах, винаги съм си мечтал да я науча да свири на акордеон. Но не намерих време. Ако искаш, аз да посвиря. Поздравления, Маринет! Явно все пак си успяла да намериш магическата съставка за това и аз ти. Мисля, че ако някой е магическа съставка, то това е сестра ми Маринет. Може ли да те наричам сестрички? Разбира се, сестрички Фей. Как се казва на вашия език? Тете? Джей Фей. О, не! Какво казах? По-добре да не ти го превеждам, Маринет. Ако искаш, може да те науча на някои неща, когато се върнем в Париж. Мупер! То е супер! Страхотно! Дори на нейния език понякога не й се разбира. Когато дойдох в Китай, успях да намеря много повече, отколкото търсех. Прекрасен чичо, нов приятел и страхотен нов учител. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков.